На зале слънце, след едно гмуркане край Калиакра, водолазът Орлин Цанев ми разказа история, която преобръща историята. През 2010 година той и още трима души открили първата българска подводница край Варна на 35 метра дълбочина във водите на Черно море. Разбрахме от наши приятели, рибари, че са закачили трал на нещо голямо, скъсали трал, да се взем да видим какво е. Бяхме подготвени, че ще е нещо голямо. Не сме очаквали, че е подводница. Всички си мислихме, че е кораб. Началото трудно ни беше да я различим. Поради просто причина, че нямаше хубава видимост и условията не бяха много добри. Заради историческите данни, първите предположения са, че това е германска подводница или дълготърсената руска С-34. Оказва се обаче нашият подводник 18. Защо този факт е толкова невероятен? За да стигнем до отговора, отидохме във Военноморския музей във Варна. Там са хората, които най-добре познават съдбата на първата българска подводница. Мариана Кръстева и Атанас Панайотов ни разказват историята от нейното начало. Подводниците като род сили в флота получават своето бойно кръщение в Първата световна война. България тогава воюва на Евросъюз с Германия. В нашите пристанища се появяват германски подводници. УБ-1-7 и УБ-1-8. Първоначално те се обслужва само от германци, но за да има България в последствие свой боеспособен флот, трябва да започне малко по малко първите стъпки за подготовка и на кадри. През есента на 1915 година Варна е бомбардирана от руска ескадра. Двете германски подводници отбраняват брега ни и благодарение на тях пораженията са много по-малки. През есента на 15-та година по трима души българи са били включвани в екипажите на немските подводници. Те са търсили най-добрите. Тези, които най-бързо ще се приспособят към необичайните условия на подводното плаване. То не си прилича с никакво друго плаване. Това обучение обаче е било изцяло в практиката. Буквално отлепенето от пристанището, плаването, ти влизаш в бойна обстановка. И то на длъжности, на които няма немски. Значи там пространства са такива, че за да влезе един, трябва да излезе друг военнослужащ. Така че те веднага са получавали своите бойни задачи. За тях измислят специална разкладка за подводничарите, измислят специални кожени дрехи, защото вътре в подводниците има постоянен влага, конденс, липса на кислород, мръсен въздух и така нататък. За българските моряци е трупане на опит, нещо ново, нещо любопитно и вълнуващо това да служат на подводница в реални бойни условия. В по-късни документи срещаме и такива признания обаче, че за официално, за германското командване не е било най-добрия вариант това да дадат така свобода на българите да могат да приемат безпрепятствено абсолютно целия натрупан от германците опит. Въпреки резервите на Германия да предаде на нашите моряци опита си в подводното плаване, за 5-6 месеца около 20 българи вече са подготвени за участие в бойни действия под вода. През пролета на 1916 година вече има сформиран екипаж. Тогава е било взето вече и решението една от тези подводници да бъде предадена и да стане част от българския военен флот. 10 дни продължава процедурата по приемането и предаването на подводник 18. На 25 май 1916 година на тайна церемония в Ексиноград бойната машина преминава в българско владение. Така ставаме 10-та държава в света, която по това време има подводен флот. Периметърът на действие на УБ-1-8 е на север до Калиакра, Мангалия и Кюстенджа, а на юг до Созопол. Техните задачи са били за разузнаване на противника, като се стигали до самия тил на противника. Те получават и реална заповед при среща с неприятелски кораб да атакуват. Благодарение на подводник УБ-18 ние сме регистрирали първата и единствена за сега в нашата цяла морска история бойна подводна торпедна атака срещу противников кораб, срещу руски ескадрен миноносец. Тогава са били така дъжд от подводни бомби, но въпреки всичко са оцелели. Освен УБ-1-8, Министерството на войната е отделило пари, за да купи и другата немска подводница, която е действала в нашите води – УБ-1-7. Тя обаче потъва преждевременно. Донасям ви, господин полковник,
че от достигналите сведения става ясно какво подводник номер 17 е пропаднал в неизвестност. В архивите на Военноморския музей е запазен рапортът, който докладва и за българска жертва на борда на УБ-1-7. България дава и своята жертва в подводното плаване в наши води. За съжаление не се знае къде е потънала и при какви обстоятелства точно. Това, което се знае, е, че тръгва на поход, изпратена от Варна, посока Севастопол, и не се връща. И така, по време на Първата световна война българското крайбрежие е отбранявано от УБ-1-8. По силата на Ньойския договор обаче, през 1920 година подводницата е конфискувана от французите, а България губи правото си да има подводен флот. Данните за първите намерения, които са имали французите по отношение на тази подводница, че са смятали да я превъоръжат и да продължат да воюват, да използват като свой кораб. Единият вариант беше, че закаран на буксир до Истанбул и в залива на Златния Рог е разрязана, разпродадена на части и останалата част е старо желязо. По други данни трябваше да бъде във френската военноморска база в Бизерта, в Тунис, тогава френска колония. И ето го противоречието в разказа за края на първата българска подводница. Смята се, че плавателният съд е отведен към Истанбул. По-късни документи обаче сочат, че е бил нарязан с скрап в френска военноморска база в Тунис. По време на война всичко се случва. Съставят се и документи с невярно съдържание, а някой е трябвало да се отчете, че е свършил някаква работа. И след това всички повтаряме като папагали след него. Не съм имал никакви съмнения, че това така се е случило, така сме го учили, така е зрено във всичките исторически справки до тази година. Истината се оказва на дъното на морето. Морските дълбини са я съхранили 89 години. След като намерихме тази подводница, разбрах, че историята не винаги е точно написана. Тая находка завъртена на 180 градуса знанията ни за първата българска подводница. През 2010 година, веднага след като откриват подводницата, водолазите информират военните за находката си. Започнахме така едни проучвания с водолази от съседни държави, техния опит, които са откривали подводни обекти от този клас. Къде би могло да намерим някъде факт, надпис или нещо, което категорично да докаже кой е този подводник. УБ-1-8 е с дължина 28 метра. Надводно положение измества 128 тона вода, а потопена 143 тона. Има дизелов и електрически двигател. Има два 405 мм торпедни апарата с 4 торпеда, 38 мм оръдие и картечница. Подводницата под водата е прекъсната на две части, точно в зоната на този торпедотоварен люк, като двете части са на разстояние около 4-5 метра една от друга. Взрива е отвън навътре, т.е. се е взривила най-вероятно на мина. Тя е скъсана точно по една от ребрата на подводницата, да се лича следите, където са били или нетована, или с болтови хваната. Виждат се и оръдието, и спасителния бой, перископа, антената, място, където е ходоковата рубка, където е ролевия и командира. Виждат се двата торпедни апарата, винта. 9 месеца продължава търсенето на доказателства, че въпреки документите, откритата подводница е българската УБ-18. В процес на няколко излизания, работа по подводница, естествено ние търсихме и по самия корпус доказателства, дали няма запазен номера на подводницата 18. Има един характерен профил на българския лев, който е бил изографисан на рубката на подводницата. Мъчихме си него да открием. Естествено, подводницата е близо век под водата. Морето си е нанесло своите вреди върху корпуса. В хода на проучванията се разбра, че евентуалното място, където със сигурност би могло да има надпис коя е тази подводница, това е винта на подводницата, който за наша радост от място, както е разположена подводницата под вода, имаше достъп до него. Успяхме, разчистиха се мрежите и естествено няма да забравя и погледа на ръководител на съответното водолазно спускане и думите му наше с векове, когато излезе водолаза и беше написал на водолазния дневник името, целият надпис, който е прочел, открил и го е прочел на винта.
беше изписано УБ-1-87 номер, годината на производство. Тоест всичките доказателства, че това действително е подводник 18. Фактите говорят едно, документи все още не ги подкрепят, но на нас не се иска да сгубим цялата картина. И тук, срещу фактите и историческите сведения, се изправя легендата. Легендата за български механик, който французите оставили на борда на подводницата, когато я отвеждали от нашите води. Когато разбират, че ще буксират подводниците, няма да бъде повече. Тя е официално предадена на френските военни власти. Един от нашите механици е казал, тази подводница никога няма да стигне до Франция. И се е опитал да заложи някаква адска машина. Според разказа, анонимният български механик вероятно е насочил нарочно подводницата към минни заграждения, където да се взриви, или сам е заложил взрив в машинното отделение. При един такъв взрив с разцепване на две на корпуса е невъзможно да няма жертви. Така се надяваме тя да е била буксирана без екипаж или поне без пълен екипаж на борда й. Другия начин да се разбере е когато се извади, ако се намерят останки, но това е много малко вероятно. Намеренията на военните бяха да извадят подводницата на сушата. Това щеше да е единственият в света съхранен екземпляр на УБ-1 от всички 80, които са били произведени. Пари за тази операция обаче за сега няма. Във Военноморския музей във Варна можем да видим обаче едно от оръдията на подводницата. 37-мм оръдие, пред което сме в момента, е снето от борда на УБ-18 с една подводна операция, извършена от водолазите на военноморските сили. След това месеци бяха необходими, за да бъдат свалени постепенно всички наслоявания по него от това почти 100 годишно пребиваване под водата. Оръдието също поставя въпроси пред историците. Подводницата е германско производство. След почистването оръдието се оказва американско, а върху него стои печатът на турския султан Абдул Меджид II. Вероятно, още по време на войната германците са се снабдили с него от своите съюзници Турция. И ако първата българска подводница не може да бъде вкарана в музея, то последната, Слава, в края на миналата година отиде точно там. Сега българската армия няма подводна сила, на която да разчита и с която да се гордее. Това е оръжието на слабите. Няма по-скрито оръжие от подводницата, която може да оперира в една голяма отдалеченост от брега с достатъчно голяма мореходност. И когато ти не можеш да си позволиш да имаш модерен, мощен, силен надводен флот, подводницата е оръжието, което възпира твой противник и винаги го държи на щрек, че той може да очаква удар от третото измерение. Сила в третото измерение вече нямаме. Оттам сега очакваме само истината. Вероятно е въпрос на време морето да ни разкаже вярната версия за мистериозния край на първата българска подводница. До тогава отговорността е в ръцете на тези, които могат да слизат на 35 метра дълбочина. Да не ограбят и разрушат миналото ни.